Европейския съюз налага частично ембарго върху руския петрол. То ще засегне над 2/3 от доставките. България получава отсрочка до 2024 година. Какви ще са ефектите в международен план? Може ли страната ни да се откаже от зависимостта си към руски петрол? Разговаряме сега с Андрей Делчев, изпълнителен директор на Българска петролна и газова асоциация и икономистът доцент доктор Косе Стойчев. Добро утро, казваме. Добро утро и на двама ви. Добре. Да започнем с това, естествено, частично ембарго, което се налага от страна на Европейския съюз. Един план, който изглеждаше първоначално по-скоро като невъзможен заради зависимостта на по-голямата част от страните, заради тази зависимост от руския петрол. Европейския съюз направи няколко стъпки в посока на компромиси спрямо Унгария, специално спрямо държавите, които са закачени за петролопровода дружба, Унгария, Словакия, Чехия, както и България. България до края на 2024, поне това чухме, за останалите три държави за момента без ограничения. С тези компромиси Европейския съюз прие политическото решение, което би следвало да ограничи възможностите на Кремъл да финансира войната в Украина. Така че от политическа гледна точка, вероятно, ефектът е постигнат. Сега да видим икономическите последици. Доцент Стойчев, от икономическа гледна точка, какъв ефект ще има това ембарго? Очевидно е, че конфликта навлиза в следващата си фаза на така вдигане на напрежението, поставянето на крайни цели, чийто първоначален икономически ефект ще бъде естествено инфлация от двете страни на двата лагера. По какъв начин те ще се проявят във времето и върху кои страни ще се усетят по-силно е въпрос на допълнителен анализ. Европейският съюз, както и самата Руска федерация, представляват изключително разнородни географски пространства. Те не са хомогенни. Имат абсолютно различна адаптивност към подобен тип процеси, технологична и организационна подготвеност. Не случайно тези няколко страни, които поискаха тази дерогация, това отлагане, всъщност показаха къде зависимостта към руския нефт е толкова значима и голяма, че всъщност няма технологична алтернатива. Това означава, че останалите страни на Европейския съюз по някакъв начин виждат алтернативи, които ние или не виждаме, или в момента нямаме възможност да реализираме. Със сигурност обаче всички те заедно калкулират едно общо повишаване на цените не само на нефта, на всички видове ресурси и обща кумулативна инфлация в икономиките. Ще можем ли да обработваме чужд, различен нефт, чужд казвам спрямо руският, който за сега е адаптиран само такъв да преработва България? И кога ще можем да преработваме чужд нефт? Всяка рафинерия вероятно може да смени технологията си. Въпросът е колко време ще отнеме. Достатъчно ли са тези две години? От компанията, собственик на рафинерията, същия министър-председателя вчера направи подобни изявления и последните седмици в тази посока. Изявленията бяха в посока на това, че ще трябва доста време да се смени технологията и не само технологията, т.е. не само това какъв петрол се преработва, с какво количество сяра и какво количество крайни продукти излиза на края на веригата, горива и други продукти, а също така логистиката да се докара суровия петрол от някъде до България, да се съхрани до момента, в който бъде преработен, така че да се затвори цялата верига. Дали ще бъдат достатъчни, за момента може да отговори само рафинерията. Аз не бих могъл да отговоря, но това, което ние като петролна асоциация казваме и казваме от момента, в който се заговори за този тип санкции, забрана за внос на руски суров петрол, то е, че колкото по-дълга отсрочката, за момента за нас до края на 2024, толкова по-добре. Ако за нас бариерата беше паднала сега края на 2022, както е за повечето държави, нещата в ценово отношение, също и като доставка на горива, щяха да бъдат тежки. Ценово отношение щяхме да сме много по-високо, отколкото доцент Стойчев, това, което заяви вчера министърът на икономиката Корнелия Нинова, е, че индустрията и домакинствата ще усетят ефекта от това добро решение по цените. Как ще бъде усетен този ефект според вас? Най-вероятно ще се запази темпът на инфлация, който е в момента. Тоест, ако имаме два сценария, единият е постепенно продължаване на инфлационния натиск върху домакинствата, а другият е скокообразно нарастване на допълнително на инфлацията в страната, приемаме, че най-вероятно министърът има предвид, че ще бъде първият вариант, в който цените продължават да растат с темпът, който растат сега или близък до този, който нарастват в момента.
Докато при втори вариант означава шоково увеличаване не само на цените на нефта. Кризите са няколко, вие знаете това. Кризата е газова, кризата е нефтена, кризата ще бъде в един момент и електропроизводствена. Най-вероятно това предстои също така. Така че потребителите ще усетят от много посоки едно постепенно увеличаване на цените. И главните мерки в тази посока трябва да бъдат, най-вероятно ние не сме в състояние да контролираме този процес на този етап ефективно. Мерките, които предлагаме, са така, или не да работят достатъчно бързо, или са недостатъчно ефективни и трябва да се разсъждава в посока увеличаване на доходите на тези домакинства. Няма ли да се окаже България в този случай обаче в добра позиция? Износ на електроенергия, износ на зърно? По принцип нашата страна произвежда излишък и от двете суровини. Даже преди няколко години имахме такъв своеобразен рекорд в производството на зърно. За определен период от време това може да ни даде конкурентно предимство. Имайте предвид обаче, че нашата страна произвежда електроенергията, особено електроенергията от два източника. Това са въглищните централи, които пък са обект на плана за справедлив преход на Република България и финансиране от страна на Европейския съюз за постепенното им извеждане, който план най-вероятно ще се отложи в изпълнение във времето. И вторият главен източник на нашата страна, това е самият АЕЦ Козлодуй, който пък функционира с руско ядрено гориво. Тоест, тук съществува още един канал, по който Република България може да получи сериозно напрежение в икономически план. Да се прекратят горивата като внос от Русия? Аз не изключвам тази възможност в един момент, ако напрежението продължи да нараства, да се действа и в тази посока. За таван на цените на природния газ и на електричеството, нещо, което се обсъжда и в Брюксел, може ли да се случи? Този таван на цените трябва да се поеме от публичния фиск. Ние вече наблюдаваме няколко мерки, които поемат като амортисьор, отказ от публични приходи, акцизи, ДДС-та и така нататък, гарантиране на тавани и така нататък. Това означава натрупване на дефицит в бъдеще време, който дефицит някой трябва да плати. И най-вероятно това ще започне като изплащане веднага след прекратяването на този конфликт, ако въобще политиците имат визия, кога той ще приключи. Адаптацията на България, на българската рафинерия към не руски петрол, кой ще плати за това? Много добър въпрос поставяте, защото адаптирането към неруски петрол означава тотална промяна на логистиката. Тоест на транспортните разстояния, на корабите, тонажа на корабите, които се ползват, по-високи застраховки, по-високи навла. Съхранението, както споменахте по-рано. По-високо съхранение, т.е. изисквания за повече възможности за съхранение. Някой би трябвало да поеме тези инвестиции. Не съм уверен към момента, а и не знам в тази политическа ситуация, при положение, че в последна сметка крайният собственик на рафинерията е руска компания, кой би поел тези инвестиции при санкциите, които се поставят. Тоест, въпросът ви е много точен. За момента нямам отговор. Но безспорно, тръгнали да се прави, а то ще се прави в един момент смяна на технологията с преработка на неруски петрол, тъй като Европейския съюз го изисква от нас, а някой ще трябва да плати сметката. Трябва ли да започне това преструктуриране час по-скоро? Това преструктуриране трябва да започне да се готви, защото то изисква дълго време, да. Дали час по-скоро, все пак имаме, знаете, че в България нещата обикновено се случват, започват винаги някъде към края. И никога не ни стига времето. Но отново да не се окаже накрая, че тези две години, които имаме, никак няма да ни стигнат за вижте, по принцип, тази логистика. Това, което до този момент съм слушал като изявление от компанията, защото в последна сметка рафинерията са тези, които могат да кажат колко време ще им отнеме, и от министър-председателя, и от представители на правителството, които са в пряка връзка с нас като Петролна асоциация, но и с рафинерията, е това, че ще бъде необходим дълъг срок. Какво е дълъг срок? Е нещо доста относително, но със сигурност това не е от порядъка на няколко месеца или година. Ако обаче Русия спре да доставя петрол, както ни спря газа, поради някакви причини, какво правим? Имаме ли ходове тогава? Защото вече може да премине в тая плоскост войната, тя да бъде на ресурсите.
Ако Русия спре да доставя петрол, тогава веднага се насочваме към няколко възможности, които са вече възможности в условия на тежка криза. В смисъл на липса на доставка на суров петрол, респективно рафинерия, която трудно намира ресурси. Първо ще се използват оперативните запаси на всеки от търговците. След това, ако те се изчерпят, разбира се, през това време ще започне търсене на възможности за внос. Възможностите за внос също не са безкрайни, защото румънските рафинерии една част задоволяват техния пазар, втора част също внасят рафинерията на Лукойл, отново работи с руски петрол, т.е. най-вероятно и тя би била засегната. От юг Гърция, разбира се, че можем да купуваме горива от Гърция, но първо транспорта оттам е с автомобилен основно, т.е. по-труден е транспорта. Освен това цените са много по-високи, отколкото в България. Т.е. ценово веднага ще го усетим. Сърбия, сръбската рафинерия в Панчево, оттам и в момента се внасят горива от една от компаниите, която е с собственик сръбска компания, но не мисля, че би могла да задоволи българския пазар. Т.е. ако се почувства недостига, тогава ще се стигне до освобождаване на задължителните запаси, които държавата съхранява, 90-дневни запаси, с надеждата, че през този 3-месечен период ще се намери някаква алтернатива за внос на горива. Т.е. най-вероятно до недостиг няма да се стигне, защото все пак на световния пазар и на европейския пазар горива има, цените ще бъдат други. Ако все пак се стигне до там, че за тези 2 години не успеем да се справим с смяната на тази технология, може ли да поискаме нова отсрочка? Вероятно, ако не успеем технологично да се справим или с транспортната логистика, правителството ще поиска отново дерогация. Няма друга алтернатива, ако това е технологично невъзможно. Другото решение, което бихме могли да направим, е постепенна подготовка към преминаване на покупка на готови горива от съседни нам страни на съвсем други ценови нива. Това, което описа колегата. Други, като... Това ли означава по-ефтини? В никакъв случай не означава по-ефтино. В пъти по-високи най-вероятно. Най-вероятно поне с 50% от сегашните нива. Тоест трябва да приемем съвсем друго ценово ниво на дизела и на бензина на основните деривати. И оттам нататък да адаптираме цялата си икономика към тези нови ценови нива. Такъв сценарий е възможен. Според мен той трябва да се обсъжда изключително сериозно. Ако конфликта се задълбочи и такива прекратяване на доставките на нефт се реализират даже по-рано, тъй като ние можем да бъдем вкарани в този сценарий принудително, а не просто по технологични причини. Това са 2 различни сценария. В един случай просто не се справяме технологично с срока, за да започнем да преработваме друг нефт, различен от Русия. Но все още имаме доставки на руски. И още все още ги имаме. Във втория случай просто доставките се прекратяват по каквато и да било причина, свързана с политически корен или какъвто и да било друг. И оттам нататък нашата страна трябва да има спасителен план. Това е action план. Action план. Откъде и какви количества може да купува готови горива на други цени и да се прави микс. Да, въпросът е дали ще бъдем готови с този екшън план. Намираме се вече и в тази фаза, сякаш на войната, прекратени доставки на Украйна към света. Те не могат да изнасят своето зърно. Обвинение на Зеленски за това, че Русия е откраднала малки количества, но все още откраднала зърно. Мислите ли, че това ще бъдат инструментите на войната от тук на сетне, реципрочни действия, така любимата дума на Руската федерация, към останалия свят? По принцип, в световното земеделие протече един процес на реформа през 20 век, в който богатите държави се отказаха от интензивното зърнопроизводство и преминаха към продукти, които има по-висока норма на добавена стойност. Поради тази причина, благодарение на голямата революция в фертилайзерите в края на 20 век, тя започна в средата на 20 век, производство на азотни и фосфорни торове, всъщност големи държави с свободни площи от почви започнаха да се специализират в производството на зърно. България частично играе функция в тази
тази посока заради добруджанските ни възможности, Мизия, Тракия и Добруджа, които са нашите зърнобази, така да се каже, чисто географски. И нашата страна произвежда 6-7 милиона тона зърно на година, което не е никак малко. Това е около 3-4 пъти от нашите собствени необходимости. Разбира се, обаче, такова количество зърно не е достатъчно да реши проблемите в рамките на Европейския съюз, тъй като ние сме около 6 милиона души, което означава, че вероятно можем да изхранваме още 15 милиона души с нашите обеми зърно. При нас то се появява като излишък, поради проста причина, че Република България не може да развие съответните сектори, последващите на животновъдство интензивност, което да изхранва добитък и така нататък, с който да произвежда българско месо, мляко, яйца и така нататък, които да създадат протеиновото хранене, от което имаме нужда. Затова и на нашия пазар доминират продукти с животински произход, които всъщност са внос. Тази верига в този случай може да ни изиграе някаква положителна роля, че ние разполагаме с този зърно свободен ресурс. Но надявам се, че продоволствена криза няма да се случи, тъй като един от най-големите производители по принцип на зърно в света са самите Съединени американски щати, тъй като те са най-големите експерти през много големи десетилетия от 20 век. Те бяха и световния хегемон на производство на зърно въобще в света. Контролираха световните пазари, тъй като това е ресурс, който определя продоволствената верига, определя какви са възможностите и за геополитическо влияние по тази линия и определянето на световните цени. Поради тази причина считам, че до продоволствена криза няма да се стигне, хранителната верига е стабилна и реално резервите, с които държавите включително разполагат и по отношение на зърно и на месо, ще бъдат достатъчни до завършването на този конфликт. А урока, който Европа трябва да се изведе, че не трябва да се заключва, това е заключване, вижте, ние сме заключени в газта, в нефта, в електроенергията и очевидно сме заключени в зърното. Това е много неприятен извод за цялата ни външно-търговска, геополитическа и икономическа ситуация с останалата част. Не остана време да коментираме и азерския газ, но това пък ще бъде повод и за следващ разговор. Благодарим ви много за това гостуване.